Не се бърбедо Макин на 16-та национална конференция по клинична хомеопатия. Организатори на проявата са Българска медицинска хомеопатична организация и Европейската школа по клинична хомеопатия. Темата на конференцията тази година е за приноса на хомеопатията в ревматологията и урологията. Тази конференция, поредна 16-та, е плод на усилията и плод на работата на Българска медицинска хомеопатична организация, съсловната организация на лекари хомеопати и асоциираните членове към нея, наброяваща вече над 1000 човека в България, а защото знаят, че ние сме организацията, която осигурява тяхната защита, тяхното продължаващо обучение, тяхната квалификация, техният европейски, а с участието ни извън Европа, мисля, че и световен авторитет на българските лекари хомеопати. За нас, както винаги, е с изключително удоволствие, че със своето присъствие ни уважиха изключително много представители на академичната общност от абсолютно всички медицински университети в България. Ние, клиничните хомеопати, знаем и ще устояваме едно. Клиничната хомеопатия е част от конвенционалната медицина, от персонализираната медицина, от съвременната медицина и нейното место за изучаване са медицинските университети, медицинските академични съвети, които приемат нашите програми, които ги одобряват и благодарение на които ние можем да отстояваме своя авторитет. Форумът бе уважен от заместник ректорите на Медицинския университет Варна, професор Тодорка Костадинова и професор Риналдо Шишков. В научната и дискусионната част се включиха директорът на Медицински колеж Варна, професор Димитричка Близнакова и деканът на факултета по фармация, професор Диана Иванова. Загорчев, уважаеми участници, уважаеми колеги, за нас е чест и удоволствие от името на академичната общност на Медицинския университет Варна, професор Параскев Стоянов, и от името на ректора, професор Красимир Иванов, да ви поздравим по повод организиране на 16-та национална конференция по клинична хомеопатия на тема «Приносът на хомеопатията в ревматологията и урологията». Благодарение на усилената ви работа, Българската школа по клинична хомеопатия вече е еталон и за други страни. По време на конференцията бяха връчени удостоверенията за завършен основен курс по хомеопатия и курс поддържаща квалификация на лекарите, както и атестатите по хомеопатия на фармацевтите от випуск 2017. С най-много отличници се похвали Медицински университет Варна. Не е номера да знаеш много лекарства, а целта е да познаваш как тези лекарства действат и да можеш да ги дозираш. Тоест, знанието е в бройката, знанието е в кратката характеристика, но познанието и изкуството, това е в дозата. И ако изкуството е да персонализираш терапията, то явно хомеопатията е един много сериозен етап в медицинското изкуство. И в тая връзка искам да поздравя всички, които присъстват тук от групата на хомеопатите, за хората, които се занимават с изкуството на лечението, и да поздравя в тези абитуриентски времена всички тези, които повярваха така бързо на хомеопатията и навлязаха в нея. Почти 400 нови лекари са се записали в предстоящия курс по клинична хомеопатия. 204 студенти от 4-те медицински факултета в страната са избрали хомеопатията като свободно избираема дисциплина, похвалиха се от Европейската школа по клинична хомеопатия.